Ще прочетем стихове от 1 до 6. Затова, святи братя, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, когато ни изповядваме Исус, който беше верен на този, който го постави, както беше и Моисей в целия негов дом. Понеже той се удостои със слава толкова по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почитта, която има онзи, който е направил къщата, от почитта, която има къщата. Защото всяка къща се строи от някого, а този, който е устроил всичко, е Бог. И Моисей беше верен в целия Божий дом като слуга, за да засвидетелства за онова, което щеше да се говори по-късно. А Христос, като син, беше верен над неговия дом. Неговия дом сме ние, ако удържим до край дразновението и похвалата на надеждата си. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Едни от уникалните стихове, които говорят за титлите, които нашия Господ и Спасител има. Освен тези, с които сме свикнали Божи сини, това в неделята застъпихме малко по-дълбоко, говори тук, че ние имаме апостол. Той е нашия апостол и той е супределителен член. Той нищо общо няма с апостол Петър, апостол Павел или който и да е. Той е апостолът. И думата апостол разбрахме, че е пратеник. Той е единствения, който е слязал отгоре, от небето към човека. Друг няма. И е дошъл и ни е разказал за Божията същност, за начина на спасение, за пътя на спасението. И ние не сме измислили ние това, за което говорим като вяра, а Бог е дал и изпратил пратеник, неговия син, апостолът, да дойде и да ни каже тези истини. Второто, което разбрахме, казва текста, е, че той е наш първосвещеник, отново с определителен член. Каквото и да е имало подобие на първосвещеник през годините в Стария Завет, е било сянка. Христос е същността. В Стария Завет първосвещеника е бил от народа. Той също е бил грешен. Преди да влезе в Светая Светих, той първо трябваше да извърши жертва за прошка на неговите грехове. Та и към него Бог беше показал милост. И тогава той отиваше да принася, да излива кръвта върху мястото на умилостивението. Обаче всеки път трябваше да го прави наново. Всеки път нова жертва за себе си, за хората, защото текста казва, козли и агнета не могат да измият греха. И това всичко е сянка. Исус е нашия истински първосвещеник. Връзката на човек с Бог. И тук виждаме двете функции на Исус. Той е апостол, от Бог към човек връзката. Той е пратеникът, но той е също и първосвещеникът. Връзката на човек с Бог. Толкова е мил нашия Бог. Не е само да ни спуска заповеди да ги изпълняваме, ами дава и обратна връзка. Да имаме възможност както Той говори, така и ние да говорим, т.е. да имаме общение. Уникален е Богът, на който ние служим. И ние знаем, че в Исус Христос Той е първо свещеникът, защото Той не принесе жертва на агне или на козел, Той принесе сам себе си веднъж завинаги. И понеже е праведен, текста ни казва, че Той е седнал завинаги в Божието присъствие. Е много важно да знаем фразата, че е седнал. Когато някой седне, когато цар седне, той сяда да управлява. Той вече не върши нещо. Твоето и моето спасение е изработено на 100% от нашия Господ и Спасител Исус Христос. И на нас ни е дадена привилегия чрез Исус да имаме достъп до трона на благодата, достъп до най-святото място. Това, ако може да обърнете внимание на първи стих на текста, който има, обърнете внимание какво автора увещава хората, когато им обяснява ролята на Исус като апостол и като първосвещеник. Какво им казва? Размислете. Тоест, не е шега работа това, което ви оказвам. Не е нещо, което се учи на Исус и вече като си го научил, продължаваш нататъка. Задълбай малко.
Задълбай да осъзнаеш колко си скъпоценен Божиите очи. Задълбай да осъзнаеш Господ колко ти е възлюбил. Задълбай да осъзнаеш колко велик е този Спасител. Той ти е връзката с Бог, твой първосвещеник, и той е взаимоотношението с Бог като апостолът, за да може връзката да бъде една пълноценна с Господа. И текста казва, той беше верен. Верен като апостол, когато дойде, изпратен от Бога, той не дойде да си говори неговите работи. Много ясно той каза, аз не говоря от себе си, аз говоря от това, което Отец ми даде. Така че ние в него имаме чистото Божие Слово. Това, което тук е написано, е Богов вдъхновено Слово. Ние имаме чистото Божие Слово, мили брати и сестри. И е верен като първосвещеник. Не животно страда, а той страда. И в неделя обърнах ни внимание, че той отиде до край относно страдание, за да може да бъде верен първосвещеник за тебе и за мене. И първото нещо, което ни казва, е да размислим за него. Второто, отново на първи стих, размислете за апостол и първосвещеника, когото ние изповядваме. И тук идва един въпрос. Ти изповядваш ли, че Исус Христос е твоят първосвещеник? Изповядваш ли, че Исус Христос е твой апостол, или ти си имаш алтернативни методи на получаване на информация и на знания относно Бог и другите неща? Или това е единствено чрез Исус Христос? Това ли е твоята изповед? Спасението ти, изповедта на твоето спасение чрез кръвта на Христос, като мой първосвещеник, аз съм спасен, или Христос плюс още нещо, или дори в някой случай Христос е, няма такава голяма функция. Текста много ясно ни казва, размисли, задълбай, защото това ти е изповедта. Друго истина в твоя живот няма, освен че той, който е изпратен от Бог, е Исус Христос, той е апостолът, и всичко, което знаеш за Бог, го намираш в неговата личност, Бог Син. И второто е, той е твоя първосвещеник. Той ти осигурява достъпа между тебе и Бог. Размишлявай върху тия неща. Толкова е уникално, толкова е велико това нещо. Друг като него няма. Няма друго създание на този свят, което да има тая функция. Да е пратено от небето и да говори на хората Божиите истини. И след това то да стане мостът, човек да стига до Бога. Словото ни казва, че само в Исус ние виждаме Божията любов. В това се изразява Божията любов към нас, че Исус Христос умря за грешниците. Само в Исус, толкова е важна тази личност, мили братя и сестри. Затова автора казва, размислете, защото говорим за изповед. Изповедта е, признаваш кой си, какъв си. Когато отидеш в съда и те питат, ти даваш изповед, ти казваш това, което е истината за тебе. По същия начин е и с вярата ни. Христос е нашата изповед. Това, което знаем за Бог, е чрез Христос. Това, което връзката ни с Бог, нашето спасение, е отново чрез Христос. Защо е важно това нещо да го знаем? Защо автора казва на евреите, размислете, разсъждавайте върху тия неща? Защото ще дойдат трудности. Ще дойдат изпитания, ще дойдат изкушения, ще дойдат алтернативни методи на спасение, ще дойдат алтернативни методи на близост с Господа, ще дойдат алтернативни източници на знание, и понеже когато си притеснен, объркан, много лесно може да се подадеш на тези неща. И в някои случаи си стига до момент, където грижите и трудностите в този свят те карат да си на прага на отказване не от Бог, а да пребъдваш в Бог. Изведнъж молитвата, четенето, пребъдването в Господа вече става нещо, което няма нужда от него, аз си намерих нещо друго. Когато дойде момент в грижите и трудности на този свят да отклонят взора ти от това да е към Христос и да тръгнеш да търсиш всякакви други неща, които да ти носят мир, утеха и спасение, автора казва, спри и размисли за Христос. Той е твой апостол, той е Божия пратеник за тебе и той е твоя първосвещеник. Той е този, който изковава, изработва спасението ти и пътя към Бога.
Размисли, че Той е умрял за тебе. Толкова си ценен. Размисли, че Той е слязал от небето на земята, като се е смирил и след това е влязал в най-святото място и е седнал отдясно на Отец и чрез Него ти имаш достъп до трона, до престола на благодата. Размисли за този, който състрадава като тебе. Много добре знае през какво минаваш, изкушенията през които минаваш и той може да ти помогне. Размисли за него. Не дей да разсъждаваш за злото. Не дей да вникваш в злото. Вниквай в Господа. Разсъждавай, размишлявай, вниквай дълбоко в същността на нашия Спасител. Той е Божия пратеник и Той е пътят ни обратно към Бога, нашия апостол и нашия първосвещеник. Това е християнската изповед. Това ни казва автора на Евреи. Размишлявайте върху тази изповед. Стих 2, първата част, казва, който беше верен на този, който го постави. Исус имаше едно задължение. Да дойде на земята и да изработи твоето и моето спасение. И той го направи. И той не се отказа, като минава през всички трудности. Библията ни казва, че изостави всичките привилегии, които имаше като Божий син, като човек, като личност с божествена същност и страда с нас. И не само страда, бе и унижен. Ама унижен, най-голямото унижение. И текста ни казва, че ключът на нашата вярност към Бог се крие в осъзнаване на Христовата вярност към Бог. Ако Исус за тебе е презрял срама, хулите, побоите и всички тия работи, за да може ти да бъдеш спасен, понеже Бог го е пратил за тая мисия, колко повече аз, като знам, че съм възлюбен и като знам, че Бог не прати ангел, Бог не прати пророк, Бог не прати магаря, маймун или каквото и Бог прати собствения си син, колко повече аз отвътре няма да ми блика желание да бъда верен на него. И каквото и да ми коства, и каквато и трудност да ми коства. Та ключът на моята и твоята вярност към Бог се крие в твоето и моето разсъждение относно същността на Исус като апостол и първосвещеник. Като той, който Бог е пратил и ти е дал знание за Бог и като този, който изработил цялото спасение относно връзката с Бога. То това е голяма утеха. Няма нужда ние да измисляме всичко. Бог ни го е дал. Написано ни е. На нашия собствен език. И можем да разсъждаваме. Имаме си го вкъщи, имаме го на телефоните, навсякъде го имаме. Бог се е погрижил. И начинът на спасение не е с нашите усилия, защото, нека си признаем, ние сме доста ограничени. Начинът ни на спасение е в доверие на делото на Божия Син. Ама как се доверяваме? Не е просто, ама доверявам се, няма проблем. Не. Автора казва, размисли. Задълбай надълбоко. Осъзнай за какво всъщност говорим. Та Исус е и апостол, пратеник от Бог и първосвещеник, установява връзката между Бог и човек и е бил верен до край в тези неща. И когато говори за тези неща, за Исусовата вярност, той го сравнява с личността, която може би в Библията е спомената като най-верният на Бог човек. Това е Моисей. Той е верен, той е много важен. Всъщност първите 5 книги в Библията са написани от него, Петокнижието. Там е даден закона, там Господ се открива в по-голяма пълнота. Бог го използва да бъде като личността, чрез която Бог освобождава евреите от египетското робство. Може да заключим, че Моисей е важна клечка в Библията, важна клечка в живота на израелтяните. Но авторът тук иска да ни каже, колкото и да е бил верен Моисей, и ти да му се възхищаваш. Исус е много по-велик от него. И е много по-верен от него. Нека да прочетеме от стих 2 до 6.
който беше верен, говори за Исус, на този, който го постави, както беше и Моисей. Ето тук виждаме съпоставката. Както беше и Моисей в целия негов дом. Понеже той, Исус, се удостои със слава толкова по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почета, която има онзи, който е направил къщата, от почета, която има къщата. Защото всяка къща се строи от някого, а този, който е устроил всичко, е Бог. И Моисей беше верен в целия Божий дом като слуга, за да засвидетелства за онова, което щеше да си говори по-късно. А Христос като син беше верен над неговия дом. Най-вероятно християните, по времето, в което се пише това послание, са си казали, ако вярвам в Исус, има бой. Ако вярвам в Моисей, няма бой. И някои от тях са си казали, ами, той Исус добре, ама нека се върнем към Моисей. Там по-малко наплюят, по-малко нагонят, по-малко набият и няма тези неща. Авторът, целта на това да напише е да каже, не. Той не очерня Моисей. Напротив, говори много велики неща за него, които са истина, но казва, Исус е много по-велик. Струва си всяка жертва, всяка трудност, всяко устояване в трудности заради Исус, който го има. Исус дори на едно място в Йоан казва, защото ако вярвахте на Моисей, вие щяхте да повярвате и на мене, понеже той за мене писа. Оказва се, че Моисей, колкото и велик да е бил, каквото и да е правил, е бил сянка на това, което идва в Христос. Исус казва, колкото и да е велико това, което Моисей е написал и ви се възхищавате на закона и на всички тия работи, целта на всичко това е била една единствена. Когато аз дойда, да се възхитите на мене. Ако вярвате на Моисей, щяхте да вярвате и на мене, защото той за мене писа. Та текста иска да ни покаже, че Исус не е като Моисей, не е още един Моисей, който е много верен, а е много по-верен и много по-велик. Отново, той не слага Моисей като нищожен или че нищо не става от него, или че се е провалил, или че го критикува. Просто каза, Моисей за времето си беше верен, но Исус е много по-верен. И автора използва една дума, която на български правилно е преведена. Първо използва думата къща и след това използва думата дом. На гръцки една дума. И ние знаем, на български дом може да означава сградата, на български дом може да означава моя дом, моето домочадие, моята къща. Тук автора описва това, че Исус е по-велик спрямо Моисей по две значения на думата къща или дом. Моисей в Божия дом е бил като слуга, а Исус е бил като син. И Моисей е бил част от къщата, но Исус е строителят на къщата. И тук той ще си играе с тези две неща, да видим логиката наистина, че по-голяма почет получава този, който е архитекта, а не този, който живее в къщата. Нека първо поговорим за Моисей. Колко уникална личност е бил той. Словото ни казва, че той е бил кротък. Най-кроткия. Представяте ли си? Той е бил човек, който Господ иска да унищожи в даден момент евреите на три пъти, защото те постоянно роптаят срещу Бог. Моисей се застъпваше за тях. Много интересно. Представете си вашия най-голям враг, който е от църквата, и знаеш Бог да каже, искаш да го унищожа. Каква ще е вашата реакция? На едно място Моисей каза, мен унищожи, тя ги поживи. На друго място каза, не дей ги унищожава, ще кажат, изведи ги техния Бог и ги убива в пустинята. Каква грижа, какво смирение имаше Моисей. Дойде момент, в който властта, която той имаше, която Бог му беше дал като предводител на еврейския народ, Божия дом, еврейския народ, стигна до момент, в който неговата сестра и неговия брат почнаха да роптаят срещу него. И искам да ви прочита текста, числа 12 глава. В това време Мариам, сестра му и Арон, брат му, говориха против Моисей заради етиопката, която си беше взел за жена.
не еврейка, ами етиопка, защото беше взел една етиопка и те казаха, само чрез Моисей ли говори Господ? Не говори ли и чрез нас? И Господ чу това. Та история е една от най-любимите ми, защото когато обвиняват Божий човек, ти и аз сме Божии хора, сам Бог идва в наша защита. Няма нужда ние да се репчим и да правим неща. Историята е уникална. И Господ чу това. А Моисей беше много кротък човек, повече от всички хора, които бяха на земята. И веднага Господ каза на Моисей, на Арон и на Мириам, излезте вие тримата към шатъра за срещане. И така излязоха и тримата, тогава Господ слезе в облачен стълб, застана пред хода на шатъра, повика Арон и Мириам, и те двамата излязоха и Бог каза, слушайте сега думите ми. Ако има пророк между вас, аз Господ ще му стана познат чрез видение, на сън ще му говоря. Но слугата ми Моисей не е така поставен. Той е верен в целия ми дом. Това е цитата, който книгата Евреи използва. С него аз ще говоря уста с уста. Ясно, не с заобиколки, не загадъчно, а той ще гледа Господния образ. И така, как не се обояхте вие да говорите против слугата ми Моисей? И ако тръгнем да четем историята на Изход, ще видим невероятни неща. Хората, евреите, не спираха да го плюят. Не спираха да го обиждат. Толкова ли нямаше гробови в Египет, че надокара в пустинята? В Египет имаше краставици, чесън, домати и тия работи. Ние тук ядем нещо духовно, ядем манна и ядем пътпъдъци. Постоянно недоволстват 40 години. Моисей обаче остана верен на Божия дом, на Божия народ. И остана с тях до момента, в който те влязоха в обещаната земя. Моисей беше верен. Моисей можеше да каже, дори на едно място той каза, Боже, ама аз не ги исках, ти ми ги даде. Тоест, до тук ми дойде Господи. Обаче беше кротък и беше смирен. И Бог нямаше никакъв проблем такъв човек, Бог да защитава неговото достоинство. Та, наистина, Моисей е една невероятна личност. Бог сам Бог казва, той е верен в целия ми дом. Той построи скинята, ако си спомняте, Бог му даде напъствията как да стане това нещо. След това той предвождаше народа и през цялото време Моисей остана верен. Имаше роптайния, имаше бунтове, имаше всякакви такива неща. Моисей остана верен при положение, че чисто географски те можеха да стигнат до обещаната земя между 3 и 7 месеца, в най-лошия случай, но понеже възроптаха, Господ ги водеше из пустинята 40 години, докато това роптаещото поколение изчезне. Представете ли си, ако вие сте на мястото на Моисей, всеки ден, като създам къв съм, щях да си казвам смотан народ. Место да млъкнат, да се починят и за 7 месеца да сме в обещаната земя, сега 40 години обикаляме и стая пустиня. Не, Моисей не каза такова нещо. Той беше верен в целия Божий дом. Той служеше на Бог и служеше на Божия народ. Обаче стих 3 ни казва, че колкото и да е бил верен Моисей към Божия дом, към скинята, той е той, който я поддържаше, той беше той, който я изграждаше, той беше който имаше контакт с Бога, с шатъра за срещане и беше верен към Божия народ. Текста ни казва стих 3, че Исус се удостои със слава толкова по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почита, която има онзи, който е направил къщата, от почита, която има къщата. Авторът на Евреи казва, колкото и да е велик Моисей, той е част от Божието домочадие. Той е част от Божия народ. Исус е този, който е построил Божия народ. Той не е само една личност. Той е положил основите. Той е изработил всичкото ни спасение.
всичко, всяко нещо относно твоето и моето спасение, относно църквата и с Божия народ. Исус Христос го е извършил това нещо. Стих 4 казва, защото всяка къща се строи от някого, а този, който е устроил всичко, е Бог. Интересен текст, който разбира се, че е така. Какво друго можеш да кажеш? Той, който е устроил всичко, е Бог, но автор иска да ни покаже, че Бог Син е строителят, а Бог Отец е архитекта. Когато бях в чужбина, един от моите познати, всъщност Андрю, вие го знаете, който почина, той се занимаваше с строителство, беше тръгнал да организира такъв свой бизнес. И една история ми разказа, идва, вика, двойка при мене, направили чертежите, харесали всичко, минали през архитект, показват колко голяма да е спалнята, каква да е камината, всичко направено. И ми казват, искаме ти да го построиш и да ни кажеш колко е цената. И той казва, така голяма къща, им казвам, че поне половин милион ще отиде за нея. И в този момент те се отказват. Защото се оказва, че цената, която трябва да платят за този архитектурен план, е твърде висока за тях. Защо ви го казвам това нещо? Бог Отец казва, ето Клемент, искам да го спася. Искам да го възстановя, ще му простя, ще го изградя, ще му очистя греховете, ще му дам нов живот, вечен живот и ще му дам правото да живее с мене в вечността. Това е архитектурния план на Бог Отец. И всички са съгласни и въпросът, който сигурно се задава е, ама как ще стане това нещо? Кой ще изработи този архитектурен план? Кой ще го направи? Божия син. Като апостол, пратеник, той ще дойде на земята. И нищо, че е Божи син, такъв на който се му се кланят и цялата слава е за него, той ще се роди в ясла, в място, където яде магаре. Когато стане на 30 години, той ще започне да получава, той ще започне да благославя, той ще започне да изцерява, ще говори за Божието царство на хората и отплатата, която ще получи от хората, ще бъде бой, хули, заплюване. Ще го предадат, ще го унижат, ще го бият, ще го прибият. Той ще се натовари с греха на Клемент и, разбирайте, на всички нас. Той ще страда, ще бъде разпънат на публично място, чисто гол, защото това са правили римляните. Нямаме един запис, където човек, разпънат на кръст, да има някакъв парцал върху интимните части. Нарочно римляните са забранили това нещо. Божия син е пострадал по този начин. На празника Пасха, където от 100 000 Йерусалим е бил 1 милион, на върха на един хълм и над надписа над главата му е бил на три езика, да може всеки да разбере за какво става въпрос. Унижение, унижение, унижение. Това е планът на архитекта Бог за спасението на Клемент. Иисус е строителят на този план. Той казва, добре, татко. И ние знаем, равенството с Бога не го щете за нещо, за което държи здраво, но се смири, стана човек, стана слуга и умря на кръстна смърт. Защо? За да може Божия план на спасение за Клемент и за всеки един от нас да се реализира. И спасението ни е велико, но Спасителят е още по-велик. Христос е този, който изгражда църквата чрез своята си кръв, чрез жертвата, която той прави. Продължава стих 5 и казва, Моисей беше верен в целия Божи дом, ама като слуга, за да засвидетелства за онова, което щеше по-късно
да се говори. Какво означава Моисей беше верен в целия Божи дом като слуга? Моисей един път не каза, трябва да ми се поклоните. Един път не каза, аз говоря от името на Бог и всички трябва да мълчите и да се съгласявате. Не случайно текста ни казва, че беше кротък, по-кротък от всеки човек. Той един път не изиска да бъде забелязан, признат, одобрен, да бъде издигнат. Напротив, той говореше за един друг, който ще дойде след него. Вие спомнете тези стихове. Второзаконие 18 глава. След мене Бог ще прати един, по-велик от мене, него да слушате. В него Бог ще вложи думите си, той ще им говори всичко, което Бог им заповядва, а който не послуша думите му, които ще говори в мое име, аз ще изискам сметка от него, казва Господ. Това е ролята на Моисей. Слуга в Божия дом и продължава и казва, за да засвидетелства за онова, което щеше да се говори по-късно. Дойде един по-велик от Моисей, Божия син. Моисей говори за храма. Исус Христос казва, аз съм храма. Аз съм Божието присъствие. Разрушете този храм и след три дена аз ще го съградя. Те си казваха, той е луд, обаче евангелист Йоан ни казва, но той говореше за тялото си. И какво щеше да стане. Празниците, които Моисей установи, са сянка на Христос, който е същността. Примерно празника на денят на изкуплението. Момента, в който кръвта от агнето беше излята на място на умилостивение и Бог, виждайки тая кръв, прощаваше греховете на своите си хора. Христос е Божият агнец. Моисей засвидетелства за нещата, които тепърва щяха да се откриват. Моисей зачена беше сянката, Христос е реалността. Празника на първите плодове, Библията казва, Исус е нашия пръв плод. Каквото става с него, такова ще стане и с нас. Мина през трудности и ние ще минаваме през трудности. Влезе в слава и ние ще влезем в слава. До короната се минава през странния венец, който всеки един от нас трябва да мине. Сам Моисей в своя си живот е един вид сянка на Христос. При своите си дойде, те не го приеха. Дори го плюеха през цялото време. Йоанна 1 глава абсолютно същото каза. При своите си дойде, своите му не го приеха. Отхвърлиха го, но въпреки отхвърлянето, Моисей остана верен, докато влязат в обещаната земя. Исус Христос при своите си дойде, своите го отхвърлиха, но той остана верен, за да можем да имаме достъп до небесния град, чието архитект и строител е сам Бог. Толкова по-велик е Исус от Моисей. Не, че Моисей е лош, но Моисей е говорил за сянката. Той е говорил за нещата, които тепърва ще стават. Исус е същността. Той е нещата, които ще станат. Та, Моисей е слуга в Божия дом. Той служи на Божиите хора, да могат да достигнат до времето на Христос. Христос е Сина. Той има цялата власт, която е в себе си. И затова Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. Защо? Защото той не е слуга на Бог. Той е Божия син. И той има силата и правото да каже, че никой не отива при Отец, освен чрез мене. На друго място той казва, аз съм възкресението и живота. И да умреш, пак ще живееш, ако вярваш в мене. На трето място казва, мене си видял, Бог си видял. Да не вземат хората да си измислят кой е Бог и какъв е Бог. И ако Исус беше слуга, това е доста арогантни изказвания от негова страна. Но ако е син, той говори истината. Аз съм пътя, истината и живота. Помните ли в Стария Завет, по едно време змиите дойдоха и започнаха да хапят Божия народ като наказание от Господа. И ги хапиха и умираха, и ги хапиха и умираха. И Господ каза на Моисей да направи една медна змия, да издигне и който погледне към нея,
ще се спаси и ще се изцери. Знаете ли, че 1000 години след това, по времето на цар Езекия, хората са запазили тая змия, дори са й дали име Нехущан и са продължавали да се кланят на нея. Езекия, като го вижда, един от най-ревностните царе за Бога, унищожава я, стрива я на прах и казва: Нехущан, парче, мед. Няма никакъв смисъл в нея. Обаче има едно друго нещо. Един друг е издигнат, към който ухапаните от силата на греха, която винаги е смъртоносна, поглеждайки към него, могат да намерят спасение. Исус казва: когато човешкият син бъде издигнат, както Моисей издигна змията, така човешкият син ще бъде издигнат, и който погледне към него, и разбирайте, който извика към него, който повярва в него, ще се спаси. И знаете ли, този кръст не е унищожен. Павел казва: далече от мен да се хваля с друго, освен с кръста на нашия Господ Исус Христос. Това, което Моисей правише, беше за момента. То беше сянка. Тая медна змия. Тя не беше направена, за да й се кланяш. Исус е същността. Исус е дошъл, за да му се кланяш, за да гледаш към него, да намираш спасение на душата си. Та кръста е Божието величие. Кръста на Христа не е идолопоклонство. Кръста на Христа е славата Божия. Чрез глуповото за света, най-унизителната смърт, Господ избра да покаже най-голямото спасение за човека. Та Исус е по-велик от Моисей, както строителят е по-велик от къщата и както синът е по-велик от слугата. И стих 6 има едно увещание. Какво да правим с цялата тая информация? Много интересно, ама ние много връзка с Моисей нямаме. Какво да правим с тая информация? Стих 6 казва: неговия дом сме ние, ако удържим до край дразновението и похвалата на надеждата. Това е една много интересна фраза, защото много често се разбира погрешно. Текста не казва: неговия дом ще сме ние, ако удържиме до край дразновението и похвалата за надеждата, а казва: ние сме негов дом. Тоест, когато тук на български казва: ако удържим, не говори тук за условия. Говори за факт. Удържаш ли вярата в Господа? Устояваш ли на изкушенията и на изпитанията? Негов дом си. Христос е главата ти. Христос ти е построил. Христос има радост и надежда за тебе. Ние не се спасяваме, като правим добри дела. А ако сме спасени, тогава правим добри дела, като знак на благодарност към Господа. Християнин е човек, който е откликнал на Божия призив и осъзнал, че друго невероятно велико нещо и спасение няма на този свят, освен делото на Божия Син Исус Христос. И ако ти наистина си повярвал, Библията казва, че ти си новороден. Ти си ново същество в Христа. Нова личност. Много често хората описват новораждането на християните с гасеницата, която, излизайки от пашкула, става пеперуда. Старото премина, новото е красиво, велико, уникално. Когато ти истински си повярвал и пребъдваш, и пребъдваш, и пребъдваш в Господа, ти си Божий дом. Една гасеница как става пеперуда? Тя не се учи да лети. Тя се, образно казано, новоражда. Един човек как става християнин? Не като научи всички доктрини, не като обиколи всички църкви, не като е събрал всички кръстове или амулети, които всяка една църква има, а когато се новородиш, когато нещо стане в тебе. Кога се новораждаме? Когато осъзнаем, че сегашния аз
е ужасен. И има нужда от помощ. И казваме, Господи, помогни ми, аз имам нужда от помощ. Някои хора осъзнават, че са ужасни и си казват, аз може да съм грешник, ама не се крия. Нали? Не съм лицемер. Но това е глупост. Фактът, че ти осъзнаваш, че си грешен, е дар от Бога. Няма кой друг да ти го каже. Божия Святи Дух е Той, който инициира твоето и моето спасение, като науверява във факта, че ние сме грешни. И в момента, в който ти кажеш ти, аз мога да съм грешен, ама не ме интересува, ти хулиш Святия Дух. Делото му, което те изобличава от греха. Когато човек повярва в Христос, той е като човек, който цял живот е живял в една тъмна, мрачна, влажна пещера. И изведнъж идва някой и го извежда от тая пещера и той вижда светлина, той вижда цвят, той вижда живот, той вижда свеж въздух и всичко. И в момента, в който излиза, старото премина, тая пещера се сгромолясва. Няма връщане назад. Ние сме Негов дом, ако удържим. Ние сме, не ние ще бъдем. В момента сме. И завършвам 1 Йоанна 5 глава 18 стих казва, знаем, че всеки, който е дете на Бога, не съгрешава. Но роденият от Бога, Исус Христос, го пази и лукавият не се докосва до Него.